много, ама много опасно. Тук има вода от тоалетата. Вижте сега, сипваме си маничко. Още? Да! Добре. Да! Още? Да! Добре. Още? Да! Колкото повече вода, толкова по-опасно, затова още. Така, още. Напълно достатъчно, браво, чудесно, супер. Още малко вече назад. Минус колко градуса беше той? Минус 129 Минус 196 градуса, точно така. Сега, оставяме това тук. На колко става госпожа Рожденичкова днес? 8! Борим много силно, давайте. 1! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8! Това хареса ли ви? Искате ли още веднъж? Не може, защото е много скъп.